не вкъщи, ама на Браун Старс. Да ви кажа, че I always get my mark. Кро. Да. Вярно е. Даже си взех негов скил, който е Каптен Кро. Ще се опитам да взема някои от гаджетите му. Не знам кой е по-добре, така че нищо. Слагам игра да изиграеме. Ботове са и с Ханк. Камо и да е бронзон. Така че... Това ще го убия. Как то го уби, то бронзон? Сега точно го казвам. Моля! Ома гъд, човек. Ето си. Айде бе, бегай бе! Айде, деци. Дето е. Извиняйте, че казах на бе. Просто много съм изнервен, то си мисля супер. Буквално. Представете си. Кой е Star Player? Да. То е Star Player. Уникално. На 6 ранг съм с... Така вече... Кой ще го оставя за ботове. Днеска искам да играя малко с Гром, не съм играл. Защото братовчет ми е играл с Гром, защото това е акаунта на братовчет ми. Все пак. Все пак съм много висок ранг. Много е дразнеш. Много ме убиват с него. Ако съм с други много по силни броли, които са като Крол е силен. Пих си Крол само заради да печелят. Защото в момента после вземам кредити. Та пиперка малко сложеше работа. Човек, пипера, човек. Не, човек, то много. Табу. Да, разбрахме, че Гром не става. Даже дори не става много. Така, явно... Единствено да играме с Кроу, само отивам до туалетна. Ейто ме отново, хора. Все пак на кой ранг съм? Кой ранг? Бях с това. Най-пак ще се работя. Нищо. Истински са. Защо, брат, от началото почнах човек с истинските? Аз дори нямам гаджет на Крол. Мога, ако имах много парички, мога да му взема един гаджет. Този начин ще е много, не знам. Пишете долу в коментарите, който по-добрия гаджет, ако се бъде някакви стотинки от... Ако се бъде някакви стотинки от... Въпреки, че получавам всяко. Това се разпусне. О, мага човека. Сега. Ако гейм!
На 6-ти ранг съм и губа с крол. Това е невиждано, човек. Май съм слаб с крол. Не с спайк съм добър, но сега искам да ги преместя. Монстром, не, клоус, не, добре, така е добре. Така може би е добре. Нека да направим последна игра, защото трябва да се къпеме, да се къпе. Не знам, защо снимам толкова късно и да, трябва да се къпа. То, брат, легендари! Браво, бе, мой човек! Не с легендари, аз съм единствения с... Човек, има един с голд. Виждал съм крол само с даймонд. Само така. Чакай, че тази бел ме. Така. Малко. Моля, карай да убие бел. Джаки не е проблем за мен. Така, Джаки! Моля ти, сколько изчакай, не имам си такова. Вили си го имам. Не знам. Не съм си го видял. О, не! Колко малко остава, че ми става лошо. О май гад, само го видих. Невероятно. Така, победа отново. И хора, това беше моят епизод. Надявам се да ви харесал. И извинявайте, че беше толкова извинявам се, че беше толкова малък. Просто трябва да се къпа, защото си имам късно вечер, така че да.